Пипи дългото чорапче. Във вила Вилекула идват крадци. След участието на Пипи в цирковия спектакъл в малкото градче нямаше човек, който да не знае за невероятната й сила. Дори и във вестника писаха за нея. Но хората, които живееха в други градове, естествено не знаеха какво дете е Пипи. В една мрачна есенна вечер, по пътя край вила Вилекула вървяха двама скитника. Тия скитници бяха опасни крадци, тръгнали да кръстосват пътищата, като търсеха какво да задигнат. Те видяха, че прозорците на вила Вилекула светят и решиха да се отбият и да се изпросят по някой сандвич. Тъкмо тази вечер Пипи изсипа всичките си парички на пода в кухнята, за да ги преброи. Тя наистина не беше кой знае колко силна в броенето, но понякога правеше това, за да въведе ред. 75, 76, 77, 78, 79, 70, 10, 70, 11, 70, 20 и 30. Че ми се за 70-тя на гърлото. Майче, още няма никакви цифри в цифрерията. Сетих се, 140 хиляди. Брейче, много пари. Мърмореше си Пипи. Точно тогава някой задумкан по вратата. Влез или не влизай, какво искаш? Никого не насилвам, провикна се Пипи. Вратата се отвори и влязоха двамата скитника. Можете да си представите какви очи изцъклиха, като видяха едно малко момиче, седнал съвсем самичко на пода и брои пари. Сама ли си вкъщи? Попитаха те лукаво. Съвсем не, и господин Нилсън е у дома. Естествено, крадците не знаеха, че господин Нилсън е маймунче, което току-що се е легнал в зеленото креватче, завито с куклено одеялце. Те помислиха, че стопанинът на къщата се казва Нилсън и многозначително си намигнаха. Може ми да дойдем и малко по-късно, си казаха те с това намигване, а на Пипи рекоха. Ние надникнахме само за да питаме колко е часът. Те бяха толкова развълнувани, че изобщо не се сетиха за сандвичите. Големи, яки мъже, пък не знаят колко е часът, упрекна ги Пипи. Не познавате ли часовника? Какво образование сте получили? Часовникът е малък кръгъл предмет, който казва тик-так и върви ли върви, пък никога не стига до вратата. А знаете други гатанки? Казвайте, подканя ги Пипи. Разпълниците решиха, че тя е твърде малка, за да познава часовника, безмълвно се обърнаха и излязоха. Не искам да ми кажете так, извика подир им, но можете поне да кажете тик, все пак вървете си с мир. И Пипи се върна към парите си. Навън скитниците потриха доволно ръце. Видя ли колко много пари? Мили Боже, каза единят. Да, понякога му върви на човек. Сега остава само да изчакаме момичето и ония Нилсън да заспят. После се вмъкваме и слагаме ръка на всичко. Те седнаха под дъба в градината и зачакаха. Валеше силен дъжд, а те бяха много гладни. Та чакането беше доста неприятно, но мисълта за многото пари поддържаше доброто им настроение. Постепенно във всички околни къщи прозорците угаснаха, но вила Вилекула все още беше осветена, защото в това време Пипи се учеше да танцува полка и не искаше да си легне, докато не се убеди, че наистина може да я танцува. Най-после и прозорците на вила Вилекула помръкнаха. Скитниците почакаха още доста време, за да бъдат сигурни, че господин Нилсън е заспал. Най-сетне се прокраднаха до задния вход и се запретнаха да отворят вратата със специални инструменти за взлом. Единият, който впрочем се казваше Блум, съвсем случайно натисна дръжката. Оказа се, че вратата не е заключена. Виж ти, умни хора, та врата била отворена, прошепна той. Толкова по-добре за нас, отговори другият чернокос мъж, който сред познатите си бе известен с името Карлсън Грамотевицата. Та сега Карлсън Грамотевицата запали джобното си фенерче и двамата се промъкнаха в кухнята. Там нямаше никого. Пипи спеше в съседната стая, където беше и малкото креватче на господин Нилсън. Карлсън Грамотевицата открехна вратата и предпазливо надникна вътре. В стаята беше тихо и спокойно и той зашари с фенерчето да огледа. Когато лъчът стигна до леглото на Пипи, скитниците за своя най-голяма изненада видяха само чиф крака, които почиваха върху възглавницата. Както обикновено, Пипи беше мушнала главата си под одеялото на долния край на леглото.
Това сигурно е момичето и май здравата спи. А къде ли е Нилсън? Прошепне Карлсън гръмотевицата на Блум. Господин Нилсън, ако обичате, прозвуча спокойния глас на Пипи изпод одеялото. Господин Нилсън спи в малкото зелено куклено креватче. Скитниците така се изплашиха, че мигновено щяха да хукнат навън, но после се замислиха над думите на Пипи, че господин Нилсън спял в креватче за кукли. И тогава в енерчето свети мъничкото легло и маймунчето, което спеше в него. Карлсън гръмотевицата не можа да се сдържи и засмя. Блум, господин Нилсън бил маймуна. А вие за какво го мислехте? За машинка за косене на трева ли? Майка ти и баща ти не са ли вкъщи? Заинтересува се Блум. Не, няма ги. Съвсем ги няма. Карлсън гръмотевицата и Блум се разхълцаха от възторг. Виж какво, моето момиче, я се покажи да си поговорим. О, не, аз спя. Пак ли става дума за гатанки? Тогава отгатнете най-напред тази. Какъв е този часовник, дето все върви, пък все не стига до вратата? Но сега се намеси Блум и решително дигна одеялото. Танцуваш ли полка, защото аз вече мога? Попита Пипи. Прекалено много питаш. Хайде сега пък ние да задаваме въпроси, Къде са ти, например, уния пари, дето одеве бяха на пода? Там в чантата, върху гардероба. Надявам се, че нямаш нищо против да ги вземем, мило приятелче, каза Карлсън гръмотевицата. О, моля, заповядайте, рече Пипи. Блум пристъпи и свали чантата. Надявам се, че нямаш нищо против да се ги взема обратно, мило приятелче, каза Пипи, скочи от леглото и се приближи към Блум. Той не разбра точно какво стана, но чантата бързо и ловко се озова в ръцете на Пипи. Стигаше ги! Дай чантата! Той грубо хвана Пипи за ръката и се опита да изтръгне желаната плячка. Шегичка тук, шегичка там. Засмя се Пипи, дигна Карлсън гръмотевицата и го качи върху гардероба. След миг до него се озова и Блум. Тогава скитниците се пооплашиха. Те схванаха, че Пипи не е обикновено момиченце. Ала чантата така ги блазнеше, че забравиха страха си. Хайде, заедно, Блум! Изкрещя Карлсън гръмотевицата. Те скочиха от гардероба и се нахвърлиха върху Пипи, която държеше чантата в ръка. Но Пипи леко ги докосна с показалеца си и двамата се намериха в различните ъгли на стаята. Додето успеят да се надигнат, Пипи грабна едно въже и със светкавична бързина омота ръцете и краката на двамата крадци. Тогава те запяха съвсем друга песен. Мила любезна госпожице, удари го на молба Карлсън гръмотевицата. Прости ни, само се шегувахме, не ни причинявай зло. Ние сме двама нещастници, бедни скитници и искахме само да те помолим за малко храна. Блум дори зарони сълза. Пипи старателно постави чантата отново на мястото и върху гардероба. После се обърна към своите пленници. Знае ли някой от вас да танцува полка? Мисля, че двамата можем, отговори колебливо Карлсън гръмотевицата. О, чудесно! Хайде да си потанцувам, знаете ли, аз тък му се научих. Добре, хайде, съгласи се Карлсън гръмотевицата малко озадачена. Тогава Пипи взе една голяма ножица и преряза въжето, с което беше вързала своите гости. Нямаме никаква музика, разтревожи се тя, но веднага й хрумна нещо. Можеш ли да свириш на гребен? После пък аз ще танцувам, а после ти ще свириш и така. Как да не можеше Блум да свири на гребен? И то така свиреше, че се чуваше из цялата къща. Господин Нилсън се надигна в леглото и видя как Пипи скача в кръг с Карлсън гръмотевицата. Лицето й се беше скопавало от напрежение и тя танцуваше, сякаш животът й зависеше от това. Накрая Блум не искаше повече да свири на гребен, защото твърдеше, че ужасно го засърбява устата. А на Карлсън гръмотевицата, който цял ден беше се влачил по пътищата, му отмаляха краката. Нека още мъничко на Блум... И Карлсън гръмотевицата не им оставаше друго, освен и те да продължат. Когато стана 3 часа пред полунощ, Пипи каза: бих могла да танцувам до четвъртък, но вие сигурно сте уморени и гладни. Точно така беше, но те просто не смееха да си признаят. А Пипи извади от келера хляб, сирене, масло, шунка, студено и печено мляко, да тогава Блум, Карлсън гръмотевицата и Пипи се настаниха около кухненската маса и ядоха
докато станаха четвъртити. Пипи сипа малко мляко в едното си ухо. Много е полезно срещу възпаление на ушите, обясни тя. Бедничката, възпаление на ушите ли имаш? Попита Блум. Не, но може да пипна. После двамата скитници станаха, благодариха топло за вечерята и поискаха да се сбогуват. Колко хубаво беше, че дойдохте. Наистина ли трябва да си вървите? Не съм виждала човек да танцува полка като тебе, миличък, добави тя, като се обърна към Карлсон грамотевицата. После посъветва Блум. Упражнявай се прилежно да свириш на гребен и тогава няма да те сърби. Когато бяха вече на прага, Пипи изтича и им донесе по една златна паричка. Честно си ги заслужихте, каза им тя.